Сега осъзнах какъв голям мащаб и колко целеустремено, целенасочено и в годините е работил екипа на Тандем, за да осигури не само безопасност, защото аз мисля, че всички продукти на пазара трябва да бъдат безопасни, тук няма спор в този аспект, но те трябва да бъдат качествени и най-вече здравословни, тъй като основната цел на всички, които произвеждат храни и всички, които работим в тази сфера, е да осигурим здравето на населението, здравето на потребителите. Така че поздравявам ви с това и пожелавам и за в бъдеще да работите по същия начин. Качество и безопасност на храните. Почти винаги тези два термина са топик на много конференции, на много презентации, на много дискусии. Как те взаимно се преплитат? Нима качеството не включва безопасността или безопасността не включва и качество на храните? В много от случаите, за съжаление, наистина забравяме и не дискутираме техния здравословен ефект, техните качества, които осигуряват при консумиране здравето на потребителите. Така че, за съжаление, искам да кажа, че все още липсва официално възприета дефиниция на понятието качество. Има, разбира се, различни, които не са добили под никаква форма единна и общоприета такава дефиниция. Обичайно качествените характеристики на храните са тези, които са приемливи за потребителите. Те се определят и осигуряват от една страна от безопасността, от възможността тези всички етапи на безопасност да бъдат проследими, за да осигурят в края на веригата една безопасност при консумация. Това са външните фактори, като размер, форма, цвят, мирис, това са вътрешните физико-химични качества, микробиологични показатели, тежки метали, фактори, които са определени от редица стандарти. Съществува един международен институт в Брюксел, който се занимава с качеството на продуктите, в частност и с храните. Те са направили определение за качеството, в което освен тези вкусови характеристики включват и здравословността, включват и всички останали етапи, които са особено важни при комуникацията с потребителя. Това е удобството за ползване на продукта, етикетирането, опаковката. Не на последно място, напоследък се коментира и опазване на околната среда. Те включват тук и хранителните и здравни претенции. Това е именно тази комуникация на продукта с всички потребители. Ние можем да прочетем върху етикета, можем сами да получим информация в зависимост от нашата компетентност за определени характеристики на продукта, които дават, освен качество и безопасност, те дават и неговите здравословни характеристики. До момента ние сме член на Европейския съюз, разбира се, прилагаме всички законодателни документи, регламенти, директиви, които формират тази система за осигуряване на безопасност на храните. Те са хармонизирани, те се прилагат във всички страни членки на Европейския съюз, осигуряват именно свободното движение на стоки, осигуряват лоялната конкуренция между производителите, тъй като правилата, които са заложени в тях, са еднакви за всички. Тези законодателни документи обаче към момента осигуряват безопасността, тази, която наистина е критична и това, което е много важно за здравето на хората, за да не възникне някакъв риск. Те са осигурени чрез общите правила на хоризонталното законодателство, чрез вертикалните правила за отделните групи храни, включително, разбира се, и за местните продукти. И всъщност, давайки си сметка именно на този факт, и Европейската комисия през последните години започна да работи много усилено в обличане на законодателни изисквания на параметрите, които осигуряват и здравословност на продуктите, които ние получаваме на пазара. Все още това законодателство е твърде младо. Повечето от документите, които съществуват, са препоръки, стратегии, такива, които оформят бъдещите тенденции в развитие на този аспект. Но така или иначе започнаха да се появяват редица законодателни документи, които определят именно здравословните характеристики на продуктите на пазара. Тук искам да вметна, че
че за съжаление нашата страна е страна, която има доста сериозен проблем с здравето на нашето население. 65% и тази тенденция е доста стабилна във времето, варира между 67-65% от населението умира за сметка на заболявания на органите на кръвообращението. Това са сърдечно-съдовите, това са инфаркти и инсулти. Изключително висок е процента на затлъстяване, което за съжаление е трайна тенденция в годините и съответно се среща вече и при деца. Твърде висок е процента на лицата с диабет тип 2. Той се среща вече и в детската възраст, където не е характерно да има такива проблеми. Всички тези фактори, които формират начина на живот, повлияват именно тази заболеваемост, тъй като ние можем да модифицираме част от рисковите фактори в нашето ежедневие. Основните фактори, които могат да бъдат модифицирани, това са храненето и физическата активност. Храната, с която се храним, задължително естествено трябва да бъде здравословна, безопасна, но дали тя е здравословна? Това е другия въпрос, който си задаваме, когато купуваме нещо в магазина. Така че цялата европейска политика в момента, включително и националната, е насочена към осигуряване на здравословни храни на пазара. Ние като експерти и специалисти, Националния център и Министерство на здравеопазването направихме една доста сериозна активност за създаване на национална законодателна база за осигуряване здравословна храна чрез наредбите, които са направени, здравословно хранене на ученици в детски градини, в училища. В момента това, което мисля, че е хубаво да знаете, че от може би една седмица, средата на септември, е приета и национална програма за профилактика на хроничните заболявания, които споменах до момента. Тя включва доста сериозни активности, именно за повлияване начина на живот, повишаване информираността на потребителите, но съответно дори и да имат необходимите знания. Съвременният живот е такъв, че ние трябва да купуваме продуктите от магазина. Именно тези продукти трябва да отговарят на определени параметри, за да бъдат те здравословни, а не само безопасни и качествени. Така че основният регламент, който е базов в Европейския съюз и който дава възможност, и към него вече има десетки регламенти, които осигуряват именно здравословните характеристики на продуктите, това е регламента за хранителни и здравни претенции. Той определя специфичните изисквания, когато тези претенции се формулират. Те са свързани с залагане на определени параметри към самия продукт, към групата храни, към потребителите, определени количествени измерения. Той възлага и на Европейската комисия да разработи една система от хранителни профили. Това са този вид характеристики на отделните групи продукти, които дават възможност храната да бъде класифицирана като здравословна. Всъщност в момента представям една информация в аванс. Тези хранителни профили се работят доста отдавна, поне 2 или 3 години. Беше направено едно много сериозно проучване на пазара в Европейския съюз, характеристика на продуктите, които са на пазара, съответно техните профили, разбира се, много сериозна научна оценка на съществуващите доказателства, кога и кои параметри и на коя група храни са здравословни и отговарят съответно на определени параметри, за да можем да гарантираме, че консумирайки тези продукти, ние ще намалим риска от дадени заболявания, които вече споменах и в повечето случаи са социално значими и са много важни и за нашата страна като цяло, тъй като за съжаление сме водещи в този аспект в Европейския съюз. Така че те дават възможност да се разработят след една много сериозна оценка, която се извършва от Европейския орган по безопасност на храните, да се определят специфични характеристики за отделните групи храни по отношение съдържанието на хранителни вещества, които са значими за общественото здраве и които при консумация могат да доведат до неблагоприятен ефект. Това са наситените мазнини, натрия, основния състав на солта, това е солта, и захарта при формулиране на тези претенции.
Храните, не отговарящи на тези хранителни профили, не трябва да се предлагат на пазара и да се представят с определени характеристики положителни в този аспект. Предстои публикуването, документът е завършен доста отдавна. България, разбира се, участва в неговото разработване. Надявам се в най-скоро време наистина да стане факт, защото той е важен при определяне по-нататъчната обща политика в този аспект. Съответно, той има период, в който ще бъде тестван за приложимост преди да стане факт. Включва и препоръчителни стойности за определени пък хранителни вещества, които имат положителен здравен ефект. Това са хранителните влакнини при пълнозърнестите храни, характеристики на определения продукт, за да не бъде той подвеждащ съответно за потребителите, специфичните условия, на които трябва да отговарят храните. Това са групите храни, които са определени да бъдат разработени и да бъдат част от тази система на хранителни профили. Виждате, месото и местните продукти са една от групите, за които ще се работи, но са включени всички останали храни. Има и направени изключения, при които няма как да се приложи такъв вид законодателен документ, за да могат да се осигурят съответно потребностите на диетичните храни, на хората със специални нужди. И това, което всъщност се работи и това, което представлява проекта за този документ, включва няколко аспекта, специфични условия към съответната група храни. Знаете, че имаше инциденти в нашата страна, включително наличие на палмовото масло в млечните продукти. Именно тук в първата колона се залагат минималното количество, в случая ето за колбаси, 50 грама месо в 100 грама готов продукт. Да се ограничи всъщност влагането на други съставки, освен отнасящите се към съответната група. Количеството на натрий, за да се стигне до солта, се умножава по 2,5. Това е съответно фактор, който се използва, за да се стигне до количеството на солта. Количеството на наситените мазнини също са важни, тъй като те определено имат риск за сърдечно-съдовото здраве. Има научни доказателства, че при високата им консумация се повишава общия холестерол, повишава се така наречения лош холестерол и съответно се нарушава цялата констелация от липидни показатели, поради което риска от сърдечно-съдови заболявания при консумация на определено количество по-високо от необходимото наситени мазнини е висок. И съответно количествата на захар там, където се отнасят за съответната група храни. Така че това е една работа, която всъщност ще даде възможност и на всички производители, които желаят да бъдат в рамките на здравословния аспект на храните, които предлагат на пазара, трябва да отговарят тези параметри на техните продукти за в бъдеще. Съответно за всички групи храни са разработени необходимите изисквания. Системата предстои да бъде въведена и тя всъщност се явява и в подкрепа на една европейска инициатива, по която се работи много усилено и в България. Това е така нареченото реформулиране на храни, т.е. подобряване здравословните характеристики на продуктите на пазара по отношение на тези рискови за здравето нутриенти, за които вече говорих. Така че тази инициатива е част и от новата национална програма. Там са заложени много дейности, които да бъдат тясно обвързани научните достижения с практиката и с всички производители. Разбира се, и една много широка система за информиране на всички потребители, за да знаят какво да изберат, когато отидат в магазина. И Тандем в това отношение вече имат такива продукти на пазара, които са с намалено съдържание на мазнини. И днеска чух, че са добавили и солта, за което ги поздравявам, защото това е една от общите политики на Европейския съюз. И мисля, че това е края. Благодаря за вниманието. Надявам се, че тази система ще стане факт в най-скоро време.